Аз си мислех, че имам поне 30 секунди, то пише двуцифрено число на таймера. Да бе, да, и аз това го видях. Рито, нещо се бъгна. Нещо се бъгна, да. А хората с стрима могат да кажат дали се е бъгнал или ние просто сме идиоти. Едва ли се е бъгнал. Сега, така да е, едва ли сме идиоти. Да, много добре. Или она се самоби. Нищо ще вземете май. Може би не. Бум! Това беше красиво просто. Мега мазът, бе. Ще е мой. Ще избяга ли от теб, да. От! What? What? Той искам го слаквегна, много жестоко. Бате! Защо? Ще му убия. Това го беше казал Ганди. Си легнеш с сърбящ задник, ще се събудиш с мирисъм пръстен. Пръстен пръст! Пръстен! Let's run. Ой, let's hide in Ай the ти bush. си пълен педал! Убия! Ама взехме и дракон. Убих я! Да, ма няма съм първи гейм. И ако се задах тук, се правя на дебил. Коко, А! ти си на 101%. А, да, верно. Защо? What? Рито! Повече от готов. Ще умра! Да, Илиев, кога ще научиш тази игра? Когато ти дойде първият цикл. Демек никога, ясно. Да. Как се набута сам, курво? Харесва и ти да те чешкам, а? Да. Да. Who's a good boy? Who's a good boy? Who's a good boy? Who's a good boy? Not you, bitch! What the fuck? Какво, Ванче? Не, аз не чух, Кога аз ще ще се си говори обръснеш? за Game of Thrones. Ай, стига! Да ти кога ще се обръснеш? Това беше мега грубо. Защото си педал, що? Космат педала си. Поне е някакво доказателство, че съм мъжко, нали? Бахой. Женските горили са космати. Зи, можеш ли познаеш от какво пие Хайнекен? От... От Хайнекенче. Много яко. Ще ги инвайтваме ли? Ще ги инвайтвам. Инвайтваме. Инвайтваме ви хора. Аре, инвайтваме ви. Това е... Аз нямам смайк. Деба. Оооо! Растението ми го взе! Yes! We have half a tap. We have half a... Бате! Повече няма да Аз пия, съм- защото... Къза ме боли. Здравей, лидер. Като съм си объркал флаш, това нещо. Дева, ти двамата толкова намалко останаха, че... Не стана лошо. Мамо дай аспирин. Купувайте Да! Vision Lordове. Повези, какво викаш? Защо ми носиш? Защо ми носиш едно гим? Абе, не ми трябва, бе! В момента стримя! Добре, окей. Гледай го този педал, бе! Гледай го този, бе! Гледай го този! Коко. Е... Най-кюровия джингъл батих печехте.